Какви са предимствата и недостатъците на трансплантацията на коса? Ако сте забелязали, че косата ви пада, не сте сами. Много мъже и жени страдат от косопад в различна степен, което обикновено се дължи на хормонален дисбаланс, възникващ с възрастта. Повече от половината от мъжете страдат от андрогенна, хормонална загуба на коса до 50 годишна възраст. Някои дори започват да губят косата си към края на пубертета или в началото на 20-те години. При жените загубата на коса обикновено се случва по време на бременност или около 50 годишна възраст в началото на менопаузата. Вероятно сте чували за много различни лечения за косопад и може би дори сте пробвали някои от тях. Има лекарства, които потискат хормоните, причиняващи косопад, лазерни устройства, които помагат за растежа на косата, и лосиони, които можете да нанасяте върху скалпа си. Всички те обаче имат и недостатъци. Някои от тях причиняват нежелани странични ефекти, като импотентност или намален брой сперматозоиди, а повечето от тези лекарства не могат да се използват от бременни или кърмещи жени, или могат да се използват само от определени възрастови групи. Много от тях изискват поне няколко месеца употреба, за да се види някакъв ефект. В допълнение към всичко това, може би най-големият недостатък на тези решения е, че косопадът ще се върне, когато спрете да ги използвате, и ефектът, който виждате, ще изчезне в рамките на няколко месеца. Предимства на трансплантацията на коса. За разлика от споменатите по-горе решения, трансплантацията на коса е изключително успешна и осигурява дългосрочни, забележими и естествени резултати. Други предимства на трансплантацията на коса включват: осигурява успешни резултати в случаи, в които другите методи за лечение на косопад са се провалили. Тя е успешна при лечение на косопад, наблюдаван в големи области. За разлика от другите лечения, тя може да се прилага дори в по-късните стадии на косопада. Ще постигнете естествено изглеждаща коса. Подходяща е както за мъже, така и за жени. Косата ви няма да падне отново, след като започне да расте отново. Трансплантацията на коса е доказано лечение за косопад. Ако сте проучвали леченията за косопад, ще знаете, че тези лечения имат ограничен успех. Същото може да се каже и за локалните решения, съдържащи активната съставка миноксидил, които се нанасят върху скалпа. Тези лечения са неефективни, ако се започнат твърде късно, което означава, че ако степента на косопад е много висока, използването им няма да доведе до трайни резултати. Само трансплантацията на коса лекува трайно косопада. Освен това, всеки на възраст над 18 години може да си направи трансплантация на коса, ако е необходимо. Много лекарства и лосиони са неефективни при по-възрастни хора или жени. Трансплантацията на коса осигурява напълно естествен вид. Техниките за трансплантация на коса са се усъвършенствали значително през последните 20 години, което е довело до забележителен напредък в тази област. Сега те ви позволяват да постигнете коса, която изглежда напълно реалистична и естествена. Можете да обсъдите с вашия лекар къде бихте искали да започне косата ви и кои области трябва да бъдат подложени на трансплантация. Специалистите в тази област могат да гарантират, че белезите в задната част на главата ви ще бъдат минимални и че те няма да се виждат отвън, след като косата ви порасне. Усъвършенстваните техники за трансплантация на коса се използват не само при мъже, но и при жени. Много жени успешно и естествено възстановяват областите, където косата им е изпаднала, чрез процедури за трансплантация на коса. Освен това, тези техники могат да се използват за трансплантация на вежди, мустаци, бради и бакенбарди. Трансплантацията на коса повишава самочувствието ви. Може би най-голямата полза от трансплантацията на коса е приносът и кратко към самочувствието и благосъстоянието ви. Косата ни е важна част от нашата идентичност, а формата, стилът и цветът, които и кратко придаваме, са най-важните фактори, които ни правят такива, каквито сме. Ако започнем да губим косата си, това може да подкопае самочувствието ни и да доведе до промяна в личността ни. Силата, която здравата, гъста коса създава в нас, може да бъде огромна и да има много положително влияние върху самочувствието, личните отношения, бизнес отношенията и социалния живот.
Като косата, получена в резултат на трансплантацията, е ваша собствена коса, тя ще изглежда и ще се усеща напълно естествено. Докато расте, тя ще се слее безпроблемно с вече съществуващата ви коса, което ще ви позволи да продължите живота си, сякаш никога не сте се подлагали на процедурата. Резултатите, които ще постигнете от трансплантацията на коса, ще зависят от много фактори, специфични за вас, но нашият лекар и екип от професионалисти, които са експерти в своята област, ще оценят вашата ситуация и ще ви помогнат да вземете решение въз основа на напълно реалистични очаквания. Въпреки това, след трансплантацията на коса ще постигнете по-гъста и по-здрава коса. Недостатъци на трансплантацията на коса. Както при всички хирургични процедури, трансплантацията на коса може да има някои недостатъци. Процедурата по трансплантация на коса отнема много време. Цена. Време за възстановяване. Могат да останат белези при повечето ефути операции и на успешни фио операции. Новият растеж на косата отнема много време. Косата около трансплантираната зона може да падне след известно време, ако процедурата не е била извършена в специализиран център. Процедурите по трансплантация на коса могат да бъдат дълги и скъпи. Стандартната процедура за трансплантация на коса е продължителен хирургичен процес, при който трябва да седите на стол в продължение на 6 до 9 часа. Резултатите със сигурност си заслужават, но продължителността и значителното време, което се изисква от лекаря и неговия екип, я правят по-скъпа от другите методи за лечение на косопът. Повечето хора смятат, че цената на трансплантацията на коса си заслужава, защото обикновено това е еднократна процедура, която дава трайни резултати. Щом новата коса започне да расте в трансплантираната зона, тя продължава да расте и вие възвръщате здрава и гъста коса. Decay Clinic се състои от опитни професионалисти, които са експерти в своята област и са високо квалифицирани в постигането на успешни резултати. Изборът на специалист-дерматолог или хирург ще сведе до минимум риска и значително ще увеличи шансовете ви за успех, вместо да се спирате на центрове, които извършват трансплантации на коса на много ниски цени и обикновено се управляват от лица без подходящо медицинско образование. В нашата страна разрешение за трансплантация на коса се дава на специалисти и центрове по дерматология и пластична хирургия, както и на лекари, които са получили сертификат за лекар по естетична медицина. Възстановителният период и дали ще остане забележима белег зависи от техниката, която изберете за вашата трансплантация на коса, ФИО, екстракция на фоликулярни единици, или ефути, трансплантация на фоликулярни единици. Накратко, методът ФИО включва директно извличане и трансплантиране на най-жизнеспособните фоликули един по един, без да е необходимо да се изреже лента от тъкан за процедурата по трансплантация на коса. Техниката ефути включва вземане на лента от тъкан от задната част на главата и отделяне и трансплантиране на космените фоликули от тази лента. Техниката ФИО води до много по-малки рани и много по-бързо възстановяване. Очакване на растежа на новата коса. Въпреки че трансплантацията на коса обикновено е еднократно лечение, за разлика от лосьоните и лекарствата, които изискват продължителна употреба, трансплантираната коса не расте веднага. Ще видите основния контур на новата си коса веднага, но ще трябва да изчакате няколко месеца, за да видите действителния растеж. Новата коса, която расте, ще произхожда от вашите собствени космените фоликули и просто ще расте на друго място, така че скоростта на растеж на косата ще бъде същата като скоростта на растеж на естествената ви коса. Бъдеща загуба на коса в области извън трансплантираните области. Накрая, понякога може да се появи загуба на коса в областите около трансплантираната област. Това е резултат от разширяването на естествения модел на косопът. В такива случаи се препоръчват други лечения за косопът, като лекарства или локални лосьони. За да научите повече за косопада и неговите лечения, свържете се с нас незабавно. Можете да резервирате безплатна консултация, за да обсъдим вашите лични предпочитания, така че да ви помогнем да вземете правилното решение, което отговаря на вашите очаквания.